При вас, господин Димитров, мнението е първо за мача, чуем. Вижте, резултатът наистина така доста изразителен на фона на играта. Смятам, че не го заслужавахме този резултат, но разберете, че и футболисти са хора и те имат някаква психика, те се обезвериха в един момент от поведението на съдийството, не само в този матч, но и в последните 4 матча. Имахме своите шанси, които смятам, че можехме да излезем напред. Положението на Макута в края на първото по време, абсолютно 100% положение, в началото на второто по време, преди на един вече на Лебон. Ако бяхме поверили резултата, може би по друг начин ще да се развият, въпреки съдийството. Но разберете, че тези момчета също имат някакво психи и вече не издържат те. Как се обяснявате? Това не е за първи матч. Имате ли някакво логично обяснение? Може би това е основната причина, на която аз исках да си тръгна. Защото, разберете, не се издържа вече на такова съдийство, такова отношение, което има към Бероя. Аз не виждам. Бероя е отбор с традиция, с история, с слава, би казал. Не може по този начин да се гаврат тези хора с това. Аз, може би това беше основната причина, на която исках да си тръгна. Защото не се издържа на такава наглост, която виждам в съдийство. И тук е момента да попитам шефа на съдиите, защото му гледах и през конференцията. Да го попитам, разбрах, че всеки един отбор си имал човек, който отговаря за съдиите. Искам да го попитам кой е този човек с нашия отбор. Да го попитам този въпросния човек, защото явно той не си върши работа. Не може да работи за съдиите, пък да има такова съдиство срещу нас. И втория въпрос към шефа на съдиите. След като има такива хора, които отговарят за съдиство, всеки един отбор, те в какви контакти влизат с шефа на съдиите или там съдийската комисия? По какъв начин? Искам да разбера, за може ние да работим по този начин, защото не може такова отношение да има към нас само. Това е обидно, казвам. То мина всякакви някакви граници мина. С какви очаквания сте за ВАР, тъй като ако днес имаше бар, голямо чертане ще да има на някои от головете на... То първият гол за сега, то първият гол 100% за сега, това, което го видях. Ми може би четвъртия, ми фалове, ми обратни, ми какво да коментирам? Нямам вече сили да коментирам, казах, затова ми дойде след матча, след ми дойде много и затова исках да си фърля всичко и да си тръгна. Кога ще продължа така според вас? Не знам, преди ти гледа. Аз не съм фактора, който трябва да отговоря на тези въпроси. Но това е четвърти първият матч. Вие поне сте свидетели на какво съдейство. Да, има. Нашия отбор не е това ниво, което беше, нали. Въпреки това, в днешния матч мога да кажа, че до 65-та минута нашия отбор стоеше и по-добре, отколкото Лудогорец. Но и те се обезверяват, като виждат какво става въпрос. Те момчета също имат някакви нерви, някаква психика. Трудно може да се издържа. Чисто футбол, ако възвърнем все пак, на какво давате тези грешки с центъра на отбраната, защото три от попаденията на практика минават от там? Ами аз втория гол, сега за трети и четвърти, там имаше пред мен хора, но така не можах да видя чисто ситуацията, но на втория гол това е абсолютна грешка на един от нашите централни защитници, която на открита топка, той тръгна да изтегля напред и освободи зоната, което максимално лисни вече противник от създателя. Но, как да ви кажа, има много грешки, има много неща, които трябва. Основният проблем е при нас кондицията. Това е, че не можахме да тренем, цялата ни подготовка беше провалена, знаете, поради обективни причини. Не сме в такова състояние, кондиционно състояние, за да може да поддържаме темпо, каквото показахме през сезонта. Направихте някои ротации, на това ли се дължите? Чисто кондиционно или тактически? Не, смятам, че кондиционно там са основните проблеми. Аз съм ги казал нашите проблеми много давна. В момента това е състоянието, което се намираме. Това е основната причина за мен. И другата причина е липсата на агресия, особено на хора в средата на терена. Там, където е липса хора, които да влезат така малко по-перспективно, по-здраво в единоборство. Каква е ситуацията с Карлос Охене? Карлос Охене е отстранен от отбора. Поради това, че доколкото научих, аз по-сфактум, че това е четвърти или пети път при него, като рецидив се получава, което става отбора в много важни моменти с чисто неравенство. Тук нататък със сигурност няма да става по-лесно, програмата е много тежка. Мен не ме притеснява програмата, казвам ви честно, изобщо не се притеснявам нито един противник. Мен ме притеснява съдийство, това е основният проблем, който в момента. Защото ако така продължава съдийство, аз не виждам как може да се играе в нормален. Това били променило нещо все пак? Не мога да отговарям на такива въпроси, не мога да ви кажа. Надявам се да има някаква промяна, за да е доброто на футбол.